Знаете ли, че маслото от шипка не просто хидратира кожата, а стимулира производството на колаген? Това го прави естествено оръжие срещу стареенето. Освен за лицето, то е истински еликсир и за ногтите. Ако имате меки, чупливи ногти, няколко капки редовно могат да ги направят по-здрави. Маслото от шипка е и естествена алтернатива на серуми против пигментация. Помага за изсветляване на тъмни петна и белези без агресивни химикали. Действа като естествен филтър срещу вредното влияние на околната среда, благодарение на своите антиоксиданти. Той е чудесен помощник и при възстановяване след слънчево изгаряне облегчава дискомфорта и ускорява регенерацията на кожата. Освен това, намалява пърхота и раздразненията по скалпа, правейки косата по-здрава и блестяща. BioBliss масло от шипка – малката бутилка с големи възможности.